Здравейте хора! Днеска ще изследваме една площадка. сме. Хора, може и само да канах да ни камерата. Хора, искам да ви напомня, че в PUBG се казвам King Desco. Който искам да ми изпрати покана 200. Много близо съм до 30-ния левел. И има една реална игра, буквално. Ако видите тази парзалка, в играта е буквално реална. Съвсем същата. И напомня как се казваше питомтати. Нека почнем с следването. Я вижте. Това са едните духове. Вижте, вижте. Там са хора, ялте. Хора, вижте какво е къде. Човек, там има кули. О, там са гонят. Хора, искате ли да играем гоненица? С тях. Хора, не знам какво са. Гоненица! Гоненица! Кажи истинската парола! Мати! Така. Хора, май ще променим плановете. Дай на двама, стигаш! И тогава. По-малко от 10. Ще го направя за секунди. 8. Не. 5. Сега ми дай 3 секунди, ти си много близо. Ама бавно. Видяхте ли го? Ето го хора, вижте. Мали, интересно нещо. И ми нека се бегаме. Ама на там този път. Ясното. Вижте го. Така, хора. Минавайте. Вижте го. Стоп. Хора, стоп сме. Хора, се предавам. То лудия се тъса, аз не мога да му избега. Дай ми 5 секунди. Не. Хора, още един рун, само и той да гони. Вижте го. Ама ти снимай, дай. Хора, вижте го.